Молиме ти, Боже, да ни опазиш от всякакво зло, да ни опазиш от сатана, от духа на антихриста, който е в най-силия свят, от духа на лъжи пророка, който също тайно се промъква на всекъде. Господи, опази ни в чистотата, пълнотата на Твоето Евангелие, на Твоето учение, за да успеем до край, да следим пред големите обещания, които Ти ти обещал за ние, които остават верни на Божието Слово, на Твоето учение, Евангелието. Господи, молим Ти сега за болните, които са между нас, помилвай ги, благослови ги, утвърди ги във вярата, помогни им, Господи, на всички тия, които искат Божието изцеление, да повярват в Твоята могъща сила, в могъществото на Твоята кръв, пролята на Голгота на кръста, за прощаване на греховете на мнозина човеци и за силата на изцелението в Твоите рани. Господи, помилвай и цели ни, благослови ни и помогни ни, Господи, това, което четем, това, което разсъждаваме, да го приемаме, Господи, в сърцата си и да израстваме духовно, за да не бъдем забравлили слушатели, разубеждавани от всеки ветър на лъжливо учение, но да бъде твърди във вярата, за да може да устоим до край. Слава да бъде нивито Ти, бъди с нас и ръководи ни тази вечер. Благодарим Ти, Господи, днеска православната църква празнува празника на Света София и нейните дъщери, вяра, надежда и любов. Господи, дай ни да с почет и уважение да се отнасяме към тия мъченици, които се устояли до край, деца, Господи, които са устояли до смърт, са били верни на Твоето, на вярата в Тебе, на Твоето име, Господи, и да не се отклоняваме и да не се лутаме, а да стоим твърди във вярата, следвайки примера на тия деца и на тази майка, която не е изтърпяла тая мъка и е паднала и тя е преминала. Господи, благодарим Ти, че живееме в такъв град, който носи името на тази мъченица, Света София. Слава да бъде името Ти. Разуми ги нашите управници да се опомнят, управниците на град София да се опомнят, да повярват, да се свестят и да върват в пътя на покаянието, за да ни отмине бурята, която ще мине на целия свят. И това ще се изпълни от единия край на земята до другия край на земята. Ще има повалени, изтребени много народ, който отстъпил от вярата. Слава да бъде името Ти. Благодарим Ти, Исусе, Сине, да мине в благословение. Милост, Господи, за Боремира, която има високо кръвно. Милост, Господи, всички, които са болни, които имат трудност, милост за брат Стефан от Германия, помилвай го, Господи, освободи го от всяко враже, влияние на лукавите сили. Милост за Теменушка, дай съвършено изцеление. Милост, Господи, за всеки един от нас, който стои тук и има нужда от покаяние. Милост, Господи, за децата на брат Васил и сестра. Тетка, Господи, помилвай ги, особено за Иво те молиме, помилвай го, Господи, смели се на Него, развържи го от цигарите и от обола. Милост, Господи, за Иван, от човек и за целия му дом, благодарим Ти за дъщеря, че Ти развързи и освободи. Но молим Ти сега и за сина му, и той има нужда от освобождение и развързане. Помилвай ни, благослови ни с нас и при нас и в нас остани. Душе на истината, святи душе. Амин!
53. Запей и тръгни с алилуя. Амин. Запей и нагоре тръгни. Господ остави най-светла света и каза се в мене върви. Oh,
2014. Живее, живее, смъртта той победи. Живее, живее, Господ пак се яви. Живее, живее, за слава кръжеще Божина, живот блажен. Отдавна е решена и гибелта им няма да се забави.
защото Бог не пощади дори и ангелите, които се грешиха, а ги хвърли в ада, като ги остави оковани в мрака да бъдат пазени за съда. Не пощади и стария свят, а изпрати потоп върху света на нечестивите и запази Ной, вестител на правдата, заедно с още 7 души. Той осъди на разорание и градовете Содом и Гомора, като ги изпепели, за да ги остави като пример на бъдещите нечестивци, но избави праведния Лот, който страдаше от безнравствеността на онези, които престъпваха законите. Защото този праведник живееше между тях праведната му душа всеки дневно се измъчваше, като гледаше и слушаше беззаконните дела. Така че Господ знае как да избави благочестивите от изкушения, а неправедните да държи в мъки за съдния ден. Най-вече онези, които следват гнусните желания на плътта и презират всеки господар, дръзки са и над мен. Те не се боят да хулят властите, макар че дори и ангелите, които ги превъзхождаш по сила и мощ, не произнасят обидна присъда срещу тях пред Господа. А те като безсловесни животни по природа родени, за да бъдат ловени и изтребвани и худят това, което не разбират, за това и ще погинат в своята поквара и ще си получат възмездието за неправдата. Те смятат за наслада дори денем да се отдават на разпуснатост, скверни и безсрамни изпитват удоволствията си и ви мамят дори когато са на гощавка с вас. Очите им са пълни с преободеяние и ненаситни за грях. Те прелъстяват неукрепналите души, сърцата им са навикнали на алчно. Това са деца, проклети от Бога. Те изоставиха правия път и се заблудиха, като тръгнаха по стъпките на Балаам, Веоровия син, който обикна несправедливата печалба, но бе изобличен за своето беззаконие. Безсловесна ослица проговори с човешки глас и спра безумието на пророка. Те са безводни извори, облаци гонени от буря. За тях за вечни времена е запазен непрогледния мрак. С надути празни думи подманват към разпътство с плътските си желания онези, които току-що са се отдръпнали от живеещите в заблуда. Обещават им свобода, макар самите те да са роби на развалата. Защото от когото някой бъде победен, от него бива и поробен. Защото ако те са избегнали от покварата на света, чрез опознаването на нашия Господ и Спасител Исус Христос, а сега отново попадат в нейния плен и бъдат поробени, накрая за тях ще стане по-лошо, отколкото в началото, защото е по-добре да би било да не бяха познали пътя на правдата, отколкото след като са го познали да се отдръпнат от светата заповед, която им бе предадена. Това, което ги е мърхлетяло, показва, че са верни пословиците. Кучето пак се върна, където е повръщано и скъпаната свиня се върна отново в калта. Ами. Така, моля да се върна. Пастирано. 50-то цък.
казал, не ходете при това Петър Велер, защото той храни хората с много корава храна. Ето ви коравата храна. Корава е храна, ама е здравословна. Здравословна, защото ако ние не се съобразяваме с тая корава храна, ще се намериме там, където никой от нас не желае. И аз съм сигурен, че никой от нас не иска в съдния ден да бъде между 10-те неразумни девици и Господ да му каже, кой си ти, не те познавам. Не те познавам. Това, което апостолът говори, го има тук също на други места и затова аз ги изваждам тия места, за да ги чуеме и тях. Ще се появят много лъжи пророци и лъжи учители. Аз знам, че някой ще ми каже, о, това е Стария Завет. Това е Стария Завет. И понеже чета някои книги на някои братя, Бог да ги помилва, и те говорят за исляма, за мохамеданите, колко са жестоки и какви са, и се опитват да ни убедят, че Исус е, няма нищо общо с тази жестокост, но ние трябва да видим и да знаем, че Господ не се церемони с греха. Той е много милостив и много жалостив за ония, които се каят. Ама ония, които хитруват, няма как да минат хитростите им пред тях. Няма да минат. Сега аз, дали в неделя, бех на едно събрание, ме поканиха да свидетелствам там на едно място. И си спомних, тогава се сетих, защото ме питат сега едно семейство, ме питат за едно хубаво момиченце, болно. И аз ги питам, вие вярващи ли сте? Да. А вашите родители? Не. Те са комунисти, ама какво да правим? Ами, трябва да поставите Исус над вашите родители. Ако не го направите, няма да стане. Каквито и ще да са. И тогава се сетих, че всичките тия хора, които катастрофираха след като Бог беше ги изцерил, първо, Светлана, която беше изцерена от глупост, 24 професори в България се събраха на консулт и казаха, в световната медицинска практика няма изцерен човек от тая болка. И когато бабата плачеше в Александър Невски и ни сестри казаха, бе, тук вътре в Александър Невски една жена плаче, може ли да я заговорим? Да, отиваме да я заговорим. Отидахме, тя плаче там и въздиша. Господи, овеле, ангелчето ми, овеле, защо трябва да умре? Кажи ми се, какво има? И тя ми казва тия думи. 24 професори заявиха. Ако има по лицето на земята лекарство, билка, лечител, природа лечител, ще отидеме, ще закараме детето, но казваме ви, нема изцелени за тая болка. И тогава аз си казах, сестро, аз не разбирам от медицина, сигурно това са професори, те знаят истината, четат информацията на Световната здравна организация и това сигурно е така и вярно. Обаче аз познавам един лекар, който за него тази болест не е нелечима. Има един лекар, който може да я изцели. И тя тогава попита кой той е лекар и казва, за него няма нелечими болести. Тази неизлечима болест за него е лечима. И викам, това е Господ
Исус, в когото, надявам се ти вярваш, щом си следвала тук в църквата, ела, олаз, молихме се, ние поговорим, поговорихме там с бащата, с майката, помолихме се. Вземах аз една дрешка, занесахме я в помаза един брат, знаеш кой е помаза? Брат Борис, брат Борис Игнатов е помаза. Защото сега, дали чуваме, той е предател, он е предател, Борис Игнатов предател. Брат Борис помаза тази дрешка, която аз се молих над нея. И аз вземах тая дрешка, я занесах в болницата и детето умира. 9-ти клас ученичка, лицето й подуто, тук от рамото й мехури като изгорели и от тези мехури тече течност. И то плаче. Не знам, Господ ме е накарал да кажа тия думи. Аз си давам дръжката и казвам, като завърши средно образование, какво ще кандидатстваш? И като и задавах този въпрос, я гледам, изведнъж тя трепна. Трепна. Усмихна се и казва икономически. Вземи тая дрешка, Бог ще ти изцери, ще завърши средното си образование и ще следваш в икономически. Тя взема дрешката, излизаме ние вънка, с баба и бехме. В коридора и тя вънка почва да плаче, майки и баща и отвънка, олеле, детето умира, то мисли да следва, викам, мъквайте, за какво сте дошли се? Нали дойдохме да се молиме да Бог да ги цари? То умира, то умира, мъквайте. И аз си отивам на село. Отивам си на село и ми казаха там, аз бех при баща ми в другата къща горе, дето я вземаха. Вика, търсите една жена там по площада, пита за Петър Велев. И тя пристига и тича по пътеката, вика. Брат Пешо, Светлана и Царева, Светлана и Царева, вика в двора там. Какво е? След като облекна тая дрешка, всички изследвания, цялата кръвна картина, всичко започва да се подобрява по един и същи начин всеки ден. И професор Аструк е дал някаква... Там е почерпял нещо в болницата и е казал, това е първият човек и царен от тая болница. И момичето завърши средно образование, кандидатства, влезна, завърши го и него и минаха доста време. Тогава брат Цецо, покойният, вие го знаете брат Цецо, дойде у нас и казва, Господ ми се яви на сън и каза, иди, взимай Петър Велев и идете в дома на Светлана. И той вика, какво има да прави там? А викам, не знам, като идем и ще видим, трябва да отиде. Отивате ни се зарадваха, сложиха масата там в кухнята, седнахме и брат Цецо пита бащата, Викторе, има ли Бог? И той вика, има. И той е верен. Нали? Дъщеря ви е здрав. Станке, има ли Бог? Има. Запрена, има ли Бог? Има. И той е верен. А той нищо не знае. Но некои от вас, тримата, ако е дал някакъв оброк пред Бога, да го изпълни, защото Господ не се шегува. И тогава аз си сетих. Когато аз си казах, има един, който изцелява всички болести, тя казва, ако Бог е изцели, е тук стои под купола на Александър Невски, аз обещавам, че ще отида и на тия 24 професори ще отида и ще им кажа, вие нали казахте, че световната медицинска практика, тая болест не е излечима. Не ми целен човек. Ето, има един целен човек и това е моята внучка. А
Ама минаха години. И аз се питам, абе ти моди ли да кажеш на някой от професорите? Ами и не съм. Е, защо не си отишла? Ами и защото ме викаха в партията и казаха, абе, ко сте се разпреказвали вие за вашата, за твоята внучка, бе? Какво се говори тук? Къде сте тена? Какъв Господ, бе? Тя им казала, вижте какво, аз не ви се бъркам на вашите лични работи, не ви се бъркайте в моето семейство. Ако става въпрос нещо за партията, ме питайте, но за внучето ми, за семейството ми, там няма какво да ме разпитат. Да, ама много шум се вдига. Къв е това Господ? Тя се разбрава с тях и аз казвам, добре де, сега вземи една кутия, помоли. Иди при професора Струк, а пък аз знаех, че професора Струк е еврей. Точно той викам, искам да чуе, да чуе, да му занесеш една кутия бомбони и да каже, професоре, дали знаеш, че Светлана беше болна, Бог не излечива болна, а сега е здрава. Искам да ти кажа, кой я изцери. Не си я ти изцерил, нали, да не си въобразява. Господ ти се. Добре, добре. Обаче не отивам. Минава, днес и аз се обаждам, па айде отивай там да свидетелстваш, бе, ей. И болестта, Светлана върши 29 години. Болестта не се връща същата болест, но се разболява от бъбрична недостатъчност. И от тази бъбрична недостатъчност и казват, че трябва да я включат на хемодиализ. И аз отивам и им казвам, абе, иди свидетел твой на тия професор, ами той е минало толкова години, са минали всяка. Ама нищо, че са минали, бе. И ние се молиме, бехме в Конгрешанската църква, и се молиме, Господи, Светлана сега е болна от бъбрична недостатъчност, молиме те да се смириш и втори път да я цариш. Обаче, една сестра ме извика настрани така и казва, искам да ти кажа нещо, не е за пред цялата църква. Отидахме настрани там и тя казва, брат Петър, каза ми се, има условие за второто, изцелени има условие майката и бабата да напуснат партията. И брат Ярко, покойния, Бог да го прости, вика брат Пешо и аз имам нещо. Какво? В този дом се развява червен байрак. Червения байрак да напусне този дом и Светлана ще бъде изцелена втори път. И аз отивам от тях, имаше някакви избори, те на телевизора там гледат кандидатите за президенти. На мен ми беше много неудобно как да им кажа, ама вика, вижте, затворите като телевизор, имам да ви кажа нещо много важно. Тя там на един хотел момичето лежи, викам, искате ли втори път? Светлана да бъде изцелена. Как да ли искам? Той път има условие. Кажи условието. Бабата и майката да напуснат партията. Те се замислиха, постояха малко и майката каза, не може ли да напуснем тая партия? Нашата младост и нашия живот е свързан с тая партия. Аз ви казвам, даде се откровение на една сестра. Бог казва, че той път ще изцери дъщеря ви, но има условие. Трябва да напуснете партията. Майката и бабата, не бащата. Майката и бабата, които не знам защо. Те трябва да напуснат партията. Не можем да напуснем партията. Аз си излизам и Светлана казала, майко, настигни всичко. Пешо ми викаше, но не Чичо, Пешо ми казва, че напуска с тая партия, защото силите ми напускат и аз чувствам, че ще умра. Не мога.
не мога да го достигна и до сутринта Светлана си заминава. И тогава майката на гробищата. Господи, за какво ми е вече този живот? За какво ми е вече този живот? Сега, защо ви го разказвам? Когато Господ каже нещо и вие не го изпълните, нищо няма да стане. Няма да стане. Бог няма да се церемони. Защо? Защото Бог мрази идолите. На майката и на бащата кой е идол? На майката и на бабата. Кой е идол? Партията. Защо не казва за бащата? Защото бащата, партията не му е идол. Събаря идолите. И няма да постъпи никога Господ, когато каже нещо да се изпълни и не го изпълнявате, няма да постъпи. И затова се сетих, като се моли за това повеченце там в неделя, сетих се за този случай, сетих се за Павлина. Господ каза, втори път ще я изцеля. И изцелия с рак на гениталите, сърсейки по всички вътрешни органи. От раз я изцели. И доктор Бобчев казва, кой ти изцели? Ти, ами бие бо доктор Бобчев. Аз? Тя се обажда по телефона. Щом е прекрачила прага на апартамента си, болките започват отново. Доктор Бобчев, излъгаш ми преди Марко. Знам, че ме излъга. Знам. Това човек не може да го направи. Ти си съвършено здрава и царен. 2 години е жива и здрава. Връща се на работното място, работеше като конструктор. Заедно с брат Пламен. И Пламен я чува. Но това става интересно, че това става в деня, когато срещу мен се прави опит да бъде изгорен с електрически ток. Аз съм командирован в Козлодуй на 5-ти енергоблок и работа на едно табло. Нали, той опит не успя. Обаче в същия момент тя, когато е на работа, разказва виж против Бога. Връща се от работа, прибира се и почва да пищи. Бог и ти се връща. И аз на другия ден, другия ден аз се прибрах. Защото като видах, че правят опит да ме ликвидират, вземах си рейс и се прибрах. И там ме срещнаха вечерта двама младежи, може да седне на вашата маса, викам аз тази на ресторанта. Не е при вас да седне, да, заповядайте. И единия ми казва, на мене партията ми е казала, не, на мене баща ми е казал, че ако партията ти нареди да застреляш баща си и майка си, застреляй. Ей, какъв е това баща, бе? Какво работи баща ти? Учителе, откъде сте от Черпан? Да, там, Черпанли и Санужари. И другия нещо подобно и той каза. Ако партията ми нареди да застреляш баща си и майка си, стреляй без ти бихме охота. И какво става? Прибирам се аз, Пламен и казах, болестта се е върнала след 2 години, точно след 2 години, след и целина. И аз се моля, Господи, какво да правим? Иди кажи на Павлина, да обещая, че крика и небе да стъпи в доктор Лонг и ще и целя втори път. И аз отивам, радостен, зарадвах се, Господи, благодаря ти. Отивам там при нея, казвам и тя вика, притисната съм, ще обещая. И аз се радвам и този момент влиза мъжа и казва, какво да обеща? Еми, брат Петър има откровение, че ще бъда пак и царена, но при условие, че обещая, че няма крака ми няма да стъпи в църквата доктор. А, не може да не стъпиш в доктор Лун. Не може, няма да стане. Ти как ще си срещна с сестрите там? Абе, сестрите ще ги кани на гости тук. Да види и други сестри, да ходи на Бачекио, да ходи на баптистката, но там да не стъпи. Не може, мъже, не може. И тя ви.
не мога да направя такова обещание. Когато каза, не мога да направя такова обещание, почва да пищи. Ама пищи, оле-ле, И той веднага извика бърза помощ. Бърза помощ дойде, тръгнаха заедно, едва води тя до асансьора, асансьора блокира. Не може, аз им казвам. Не дейте да я влачите, бе, ще умре Пирогов, бе. Абе, обещай, бе, жено. Абе, обещай, кажи, бе. Не мога да обещая. Закараха Пирогов и сутринта 5 часа починал. Нема Бог да постави над себе си идол, разберете. Нема да постави над себе си идол. Нема да позови. Когато кажа да се изпълни нещо, изпълнете го, ако искате да сте живи и здрави. И не е само с този случай. И с други подобни случаи загубиха си и целението. Загубиха си и целението, защото Господ каза, направи това, той прави обратното. Затова ви говоря. А защо? Ами защото са под влияние на лъжи учители по църквите. А, не го слушай, ти откровения, я са от Бога, я не са от Бога. Я са от Бога, я не са от Бога. И сега, четем и тук за това, което апостол Петър говори, нали, за лъжи учителите и лъжи пророците. Ама нищо сега е станало, е той лъжи пророк, он е лъжи, ама да бъдеме милостиви. Ама да бъдеме милостиви. Вижте Бог колко е милостив с лъжи пророците. Ако се дигне сред тебе някой пророк, не е лъжи пророк, пророк. Или съновидец и ти покаже личба или чудо и се спътне тая личба или чудо, за което той ти е говорил, па и каже, да вървим след други богове, които ти не знаеш и тям да служи, ти не слушай думите на такъв пророк или на такъв съновидец, понеже чрез това Господ Бог ваш ви изкушава, за да узнае, обичате ли вие Господа вашия Бог от всичкото си сърце и от всичката си душа. Господа вашия Бог последвайте, от Него се бойте, заповедите Му спазвайте и гласа Му слушайте и не Му служете и към Него се прибързвайте. А оня пророк или оня съновидец да бъде предаден на смърт, задето ви е надувал да отстъпите от Господа вашия Бог, който ви изведе из египетската земя, и те, който те изведе и те избави от дома на робството, защото е искал да те отклони от пътя, по който Господ Бог твой ти бе заповядал да вървиш, тъй изтребай злото из средата си. Ако тайно те надума брат ти, бащиният ти син или майчиният ти син, или сина ти, или дъщеря ти, или те твоята, или твоята обична жена, или приятелът ти, който е за тебе като душата ти, като казва да вървим и да служим и на други богове, които ти не познаваш, не познаваш и ти и твоите отци, на боговете на ония народи, които са около ти, близки до тебе или далечни от тебе, от единия край на земята до другия, не се съгласявай с него и не го слушай, и да се не смили окото ти над него, не го жали, не го прикривай, но го уби. Нека първо твоята ръка паде върху него, за да го убие, а сетне ръцете на целия народ. Убий го с камъни да умре, понеже той се е опитвал да те отвърне от Господа твоя Бог, който ти изведе из египетската земя и дова народството. Цял Израел ще чуе това и ще се побои
и няма за напред да, да прави след тебе такова зло. Матея 24 глава Господ Исус Христос казва: много лъже пророци ще се подигнат и ще превъстят мнозина. Не се лъжете, че всичко върви по мед и масло. Пълно е с лъже пророци и лъже учители. Пълно! И ние ги търпиме. Апостол Павел пише до Тимотея: а Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения, чрез лицемерието на ония, които говорят лъжа и имат жигосана съвест. И когато ние ги говорим тия работи и не годуват хората и казват: не го слушайте, нищо, ако искате ме слушайте. Ако искате ме слушайте, казвам го това, за да го чуят и други, съжалявам. Почина човека, почина. Но в неделя бех на едно място и там ми каза един брат, друга църква, че го е извикал пастир Павел Иванов и му е казал: ти имаш ли книгите на Петър Велев? Да. А там чел ли си в една брошура, че той е писал за мене? Чел съм. Какво пише там? Еми пише, че се е молил на Бога и Бог му е казал, че ти си агент на Държавна сигурност. И той вика: да се махнеш от тук и чезвай. И на Държавна сигурност. И ме пита, нали? И аз му казвам: защо? Как съм получил това, тая информация? Когато ми казаха: има нов пастир на Конгрешанската църква, той да е началника на комитета по вероизповедание, господин Цветков, в Конгрешанската църква, и казаха: ти сега ще служиш не с Димитър Куличев, а с този новия пастир. С новия пастир. Беха довели едно момиче, което психически беше болно. Реагираше, имаше тикове така, и аз казвам: виждате ли това момиче? Сега ще се моля за него. Но на някой не му е чиста съвестта и не е изправност пред Бога. Той да може да излезе от това момиче и ще отиде в него. И Павел Иванов ми вика: а Петре, аз имам малко работа в канцеларията, ти продължавай. И из вратата, и аз се усъмних. И вечерта се моля. И казвам: Господи, кому служи новия пастир на Конгрешанската църква Павел Иванов? И чувам три думи, ей тук, над главата ви, ей тук. На Държавна сигурност. И това аз съм го записал. И той е стигнал до него мъртвия. И той, който е чел книгите на Петър Велев и който е марш вънка или път. Обаче, какво е това? Ма това е било за него добре, бе, да се опомни, да се свести. И какво стана с него? Разболя се и си отиде. Ама къде отива? Ама къде отива? Ама, бе, Петре, не ги говори тия работи. Като не ги говорим, замазваме ги нещата и тия братя пастири пътуват заедно. Ама те сега казаха: да бе, да бе, били сме агенти на Държавна сигурност. Ебе, били сте, ама колко души сте уволнили от работа, колко души сте изцелили от София, колко души сте пратили по затворите. А това, това кой ще, как ще отговаряте? И затова говори апостола да внимаваме какво слушаме. Какво говориме и какво слушаме. И с нощи един час съм говорил с една стара от Варна, иска да ме убеди по някакъв начин. Аз искам да чуя твоето мнение. Аз си казвам моето мнение. Трябва ли да се кръщават деца? Трябва. Това е моето мнение. А защо? Защото така е писано във Вселенските събори.
който забранява да се кръщават деца, да бъде проклет, да бъде анатема. А защо се кръщава в България? Защото има постановление 344 на Централния комитет на партията от 1957 година да се забрани кръщаването на деца в българските църкви. И пастирите са се покорили на това постановление. А преди това има в Русия постановление 1954 година да се забрани дети и младежи, той го е намерил, Димич. Той го намери и това постановление да се забрани. Волко Червенко и Антонио го викат патриарха и му казват, това е записано в това решение на партията, да се забрани кръщаването на деца и венчавка на младежи. Това е записано и се изцелява и сега. Искате да не си кръщавате децата. Защо? Ами за да се покорите на решението на партията. И за вас това решение, господа пастири, е над волята на Бога. И те сега казват, добре да вам е писано човек да се покае и тогава да се кръсти. Детето, как да се покае? Ма детето за какво да се покаива, бе? Детето като се роди на един месец, за какво да се покаива? Какви грехове има това? За какво да се покаива това? Е да, ама то не разбира от кръщането. Сигурен ли си, че не разбира? А Иван Кръстител, когато Дева Мария поздрави майка му, какво стана? Чуя и проигра в утробата на майка си. Значи разбира, още в утробата на майка си разбира. Ама вие мислите, че децата не разбират. Ама не може да се кръща. Защо не може? Кажете защо? Защото не разбират. Защото не са се покаят. Защото първо трябва да се покаят. Ами викам, и моят цял час се разбрахме, викам, вижте какво. Молете се на Бога, той да ми отговори. Аз ви казвам, не кръщавайте децата си, но трябва да го кажа тук, защото си тих още нещо. Моята леля, сестра на майка ми, нейния съпруг пък беше братовчет на баща ми. Нали, според православната църква не бива да се кръщава братовчет. Братовчет, роднини, нали, все пак сме родини. И тя се разболя много тежко. И явно, че е имала изтъпление, защото е имала сънувала ли сън, била е в безсъзнание и се намира в небето. И вижда, че едни деца, облечени с бели дрешки, отиват на някаква като на детска градина. И ангела, който я води, нали, тя го пита, какви са тия деца? И той отговаря, тези деца са кръстени. А сега ела да видиш къде са некръстените. И вижда една пустиня с едни деца, трипави, целите укъсани в кали, гладни, жадни, голи и боси. И казва, тия деца не са кръстени. Тия деца не са кръстени. А нейния мъж, Вулчо ми, беше учител по вероучение, но беше комунист и не вярваш. И се е присмивал, когато е говорил за вероучението и затова са ми казвали други братовчения. Твой Вулчо беше учител по вероучение. Вика, как да вярвам? А той се присмиваше. Затова важно ли е, когато говорим за вярата, да се държим сериозно и да се присмея, ами има ли го, няма ли го? Да кажа ви, има го, така е. И явно, не знам, но явно леля ми се връща, събужда се, идва на себе си и лекаря я пита, какво стана? А те я чака да издъхне там. Какво стана? И тя им разказва съня. И лекарите казват, не бой се, няма да умреш. И продължи да живее. Сега е това е отговор
И затова им казвам, ами молете се Бог да ви отговори. Ето, нали, не ми Евдокия, Господ ти отговорил. Какви искаш да бъдат децата? Такива или като уния? Ами и такива, еми кръщавай ги. Ма те не разбират. Разбират много добре. Много добре разбират. Ама те трябва да имат свободна воля. Те трябва да имат свободна воля. А, така, обади се мъжейната. А къде остава, вика, свободната воля? А викам, вашите деца почакали днеска първия ден. Вчера беше на училище. Да. Ами, вие казахте ли, ако искате, ходете на училище, ако искате, не дейте да ходите. Да имат свободна воля. Дали имат свободна воля? Ако искат да ходят на училище. Па като пораснат, дали станат пълнолетни тогава, да решават дали да учат, дали да не учат. Няма свободна воля детето. Волята му е под волята на бащата и на родителите. Не се заблуждавайте. Свободна воля. Робът търсят какво да намерят, за да защитат тая лъжа. Ето една лъжа се проповяда по всички евангелски църкви. Децата да не се кръщават. Не по всички, защото конгрешаните и методистките ги вече кръщават. Но 50-ните, Божия църква, макар че не помна коя година Божия църква вършат кръщенето? 68. А? 68. Когато конгрешно в... Къде? Във Враца беше? Във Враца. Божия църква вършат кръщаването на децата 58 година. 68. Обаче след това им нареждат да продължат да проповядат децата да не се кръщават. И сега, когато вие проповядвате децата да не се кръщават, казвам го, ще бъде записан. Всички вие, миряни, пастири, учители, които проповядвате децата да не се кръщават, сте лоши учители. И ще ви измете Господ. Ще ви измете в съдния ден. За това, че проповядва, че децата ви не трябва да се кръщават. Също ви казвам, да ме чуете. Понеже ги попитах те, а какво ще ми кажете? Дева Мария, само Исус не е родили още 6-7 деца. А, не, не, само Исус е родил. И затова го казвам отново, да ме чуят всички, които ме слушат. Защото брат Иво казва, че има около 8000 абоната, а пък колко са по тия абоната. Чуйте ме, всички, които проповядат и твърдите, че Дева Мария е родила и други деца, сте еретици и в съдния ден ще бъдете изтребени. Чуйте ме, запомнете ме, запомнете ме, никакви други деца не е родила. Тази, дето е родила другите, Яков, Симон, Юда, е друга Мария. Съжалявам, че трябва да го кажа. Спаска Панчева дойде у нас и казва, брат Петре, нападава е някакъв дух и казва, пърли се от прозореца. А вика, Спаска, знаеш ли защо ти запазва? Защото Господ те оставя. Какво? Ти си издала един нов завет. Знаеш ли какво пише тоя нов завет, дето ти си го издала от Библейска лига и ти си там редакторка и преводач? Писала си така. Юда, апостол Юда, идентифицира себе си като брат на Господ Исус Христос. На тебе кой ти каза, че апостол Юда е брат на Исус Христос? Ама нали го пите там, казват евреите, тия не са, тя не е ли майката на Яков, Йосиф, Симеон и Юда? Ама кой го казва, ми е спасен? Ама казват го невярващите ми, евреите го казват. Ами защо тогава Исус не е казал, че те не са му брата? Еми, а кажи ми ти, защо? Ми защото веднага щеха да го убият с камъни и майка му щеха да убият с камъни.
и нямаше да го пуснат да влезе в синагогата. Затова не им е казал. Отиди си, Спаска, не ме послуша, да стане и да каже: брати и сестри, простете ми, проповядвала съм, писала съм една лъжа. Разболя се от ръката си. Молиха се всички църкви, 50-ти Божи църкви, и аз се молих за вината. Казвам го това, за да запомнят тия, които го проповядват. Ще се събудите, пастири, в ада ще се събудите, защото проповядвате тая лъжа. Яков, Йосиф, Симеон, Юда ги е родила Дева Мария и най-малко още две дъщери. А юдеите казаха: не са ли всичките и дъщери между нас? Значи не са две. Ако са две, щеха да кажат и двете и дъщери. А всичките са над три. Тя ли ги роди? Казвам да ме чуят, защото масово се проповядва по евангелските църкви и има един толкова дебел речник, библейски речник. И там е записана същата лъжа. 50-та църква, най-големият им учител и корифей, тълковател на Библията е Уилям Макдоналд. И в неговата книга е написана същата лъжа. Наистина много чудесни тълкования, но същата лъжа. И те попиват тия лъжи. Какъв е Макдоналд? Лъжи учител. Лъжи учител. Откъде ги измисли той тия? Некои на тия дъщери и синове, които ги е родила майката на Исус. Лъжи учители, запомнете го и не го повтарят. Вие идвате тук и слушате: а Петър Лев ги говори, ние, ама то не е така. То не е така. Но ето тук, че те, наличахте какво казва? Трябва да бъдат избити, избивани с камъни. И затова не се чудете. Аз се чудех и казвам: Господи, да издавни тая книга за тия хора, за които са се отклонили. Да издавни тая книга за часът на тъмнината, за пастирите, които не са се спасили. И чувам, това, което си писал, истина ли е? Истина е, Господи! Тогава какво се притесняваш? Защо се притесняваш, когато говориш истина? И ето заявявам тук в Божия храм. Когато почина ангел Дино, дойде един офицер, застава до вратата на Сан Гусаро и казва: не можа да влезе в небесното царство. Ангел Дино не можа да влезе в небесното царство. Той пишеше дописки против вас. И аз казвам: ама той е писал дописки по вестниците сигурно. Дописките натежаха на везните, осъдени. Осъдени. Един след друг си заминава. И той е осъден, и он е осъден. Обаче не е така. Сега аз ви казах по-миналия път, че чистих дома и намерих един чувал с писма. Когато имахме предаване по центъра груп, получавах много писма. Ама най-различни. И сега едно писмо съм го сложил там в една книга и почнах да го чета. Честито Възкресение Христово, било е за Възкресение Христово и накрая, нали, писмото е от Елза и Симеон Попови. Те са починали, беше от 1975 година. Това писмо е между тия, които получавани през по времето на след промени. Това писмо пастир Симеон Попов пише: има много брати и сестри, които получават откровения.
за тия, които отиват при Исус и тия, които отиват където не трябва, които са осъдени. Тия, за които отиват при Бога, братята и сестрите получават откровения, че душите им са приети в небето с арфи. И аз се спрях на това откровение, защото поцелувах се. Георги Тодоров беше приет в небето с арфи. И на другия ден казаха, Георги Тодоров е починал. Пастир, Георги Тодоров. Е, и единия пастир и другия пастир. Обаче, внимавайте, моля ви се, като ходите и ги слушате, не се съгласявайте по никой начин на изкривяване на Божието Слово. По никой начин не се съгласявайте, ще се загубите душите. И затова ви чета тия предупреждения. 1 Тимотея 4:1-2. А Духът ясно говори, че в последните времена някои ще отстъпят от вярата, като се предават на мамливи духове и бесовски учения, чрез лицемерието на ония, които говорят лъжа и имат жигосана съвест. Кои са тия измамливи духове, които могат да ни кажат, може и така, но може и иначе. Не може. Има решение на Вселенските събори и ви съветвам да си вземете, да я намерите тая книга и да прочетете решенията на Вселенските събори, да видите колко много отклонения има по църквите. Тие отклонения се правят от хора, които са отстъпили от вярата. Един пастир от Конгрешанската църква почина жена му, почина и дъщеря му и му спреха парното. И тогава аз го поканих да живее при мене, аз имах парно. И така говорихме за вярата, за Бога, преди вечер, добре, преди да си легнеме, преди да вечераме, той се молеше над храната. Аз винаги, когато се моля, си затварам очите и навеждам глава, и не гледам. Обаче този път си отворих очите и го гледам как се моли. Той се моли и се подсмива. И си викава, бе, то пастир не вярва Бога. Беше зимата, излезнахме вънка и както вървехме по край блока, от тия сталактитите, тия ледените, като го удари една ледена висулка, като се бори там в калта. Той стана, отидахме на пазара, чакаме някакъв рейс, да пътуваме за църква или за къде отивахме. И му казвам, чакай, не бързай сега и чакай. Още не е спрял рейса. Не, рейса тръгваше, аз му казвам. И чакай следващия, не се бутай сега. Нека заминава това. Ама ще закъснаеме. Нека закъснаеме сега, не бързай. И той се опита да се качи, обаче шофьора му запада ръцете с вратата и тръгна и го повлече и почна да го влачи по земята. И се развикахме там, шофьорът пребарахме се обратно, превлече и аз се усъмних. Какъв е това пастир? И питам Димитър Куличев и не знам дали Димчо го е чул, когато Куличев и други чуват цялата църква. Викаме ме, брат Куличев. Ако ми това пастир, вашия конгрешански пастир. Когато го ръкоположиха за пастир, когато го назначиха от комитета по вероисповеданията,
някой от там духовния съвет, брат Цецо и вика църковния съвет, го попитал: брате, ти вярваш ли, че Исус е възкръснал? А той отговорил: не съм му видал пантофите, за да вярвам. А да викам, Голичев, и вие го приехте за пастир той. Ма наложиха го, вика, от комитета, бе. Ма как ще го наложат, бе? Абе, цялата църква напуска и се маха там, как да си говори той на стените там? Той човек не е вярваш. Вярно ли е това слово тук? Ама той е завършил в Англия, ама може да е завършил и в Америка. Може да е завършил и в Москва. Той се е подиграл с възкресението на нашия Господ. И вие го търпите. Вие разбирате ли какви хора има и какви пастири има? И аз ми говоря това и ми говоря тук, пред Бога ми говоря. Аз съм го видял и съм го изживял. И съм го изживял. И това, което пише сега апостол Павел, е пълната истина. И казва там, пише сега на апостол и тъй, второто ми тъй, заклевам те пред Бога и Господа нашего Исуса Христа. Апостол Павел заклева Тимотей, който ще съди живи и мъртви, кога се яви той и настъпи царството му. Проповядвай словото, настоявай на време и не на време, изобличавай, запрещавай, увещавай с голямо дръзновение и поука, защото ще дойде време, когато човеците не ще търпят здравото учение, но водени от своите походи ще си насъберат учители да им гаделичат слуха. Пропуснал е да напише учителки, пастири и пастирки, да им гаделичат слуха. Те ще отвърнат слуха си от истината и към басни ще се обърнат. Димчо може да ви прочете Неофи Трилски как е превел тия думи. Запрещавай, настоявай, настоявай народа, запрещавай, увещавай, настоявай, защото народа се е обърнал и слуша басни. И слуша Евангелие за финансовия просперитет. И тоя финансов просперитет гърми и целия свят. Християнинът трябва да бъде милиардер. Християнинът, сега слушам един проповедник там по телевизията. Хубаво, че е красавец. Господи, моля ти се, помогни ни да повярваме, че ти искаш да ни дадеш всичко, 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 да имаме, ама абсолютно всичко. И как абсолютно всичко си бе? За какво ти е това всичко? Какво ще го правиш всичко? Да повярваме, Господи, че ще ни го дадеш. Ма той ще ти го даде, ама друг ще ти го даде. Защото аз ви казах за този оперен певец, който казва реших, той изпълнава ролята на Мефистофел. А реших в себе си да изкарам Мефистофел, че е бил по-симпатичен, по-хубав, по-такъв. И вика след свършване на операта, големи емоции, ръкопляскания, дигат ме на ура. Много е ме харесало на хората, такъв Мефистофел. И аз се прибирам вкъщи, легам и чувам. Ако така продължаваш, ще имаш всичко, каквото пожелаеш. И аз се стресна. А, кой ми го казва това?
Господи, прости ми, прости ми, Господи. Римляните 16 глава, моля ви, братя, пазете се от ония, които произвеждат разцепление и съблазни против учението. Против учението. Запомнете го това. Учението, което сте научили, и странете от тях. Ето я заповедта. Защото ме питате, какво да правя сега? Нека дойде да ми съди, ако иска Тадеус. Тадеус ви пропагада, че Дева Мария е родила много деца, че Мария египетска е била проститутка. Това е лъжа. Едното е лъжа и второто е лъжа. И вие ходите и го слушате. Да. И вие ходите и го слушате. А тук пише, отстранете се от тях. Мария Магдалена. Мария Магдалена. Мария Магдалена, аз колко е Мария египетска. Не, не, Мария, тя си е била проститутка. Ама той казва Мария Магдалена. И на вратата го питаме, кой ти казва, че Мария Магдалена? Еми тя имала 7 бесове. Като и той имала 7 бесове. Ти знаеш ли, че аз познавам 10 момичета, които имат бесове. Двете момичета ти ги познаеш. И Господ ти покажа, че те са в бели дрехи. И пита майката те, има ли са контакт с мъже? Никога. Тие момичета са девствени. Те са на около 30 години. Психически са болни. Но не са проститутки. А той какво ги говори? Викам, къде, откъде не учи ти Мария египетска в Африка? Ами и то така, нали, бесове е изгонил Исус. Той е изгонил бесове, но това нищо не значи. И се заяде там с Димчо. Абе, ти молиш ли се на Света Богородица? И Димчо вика, ми да, защо да не се? Ето, вижте го, ето това се моли на Света Богородица. Еми, бягай от там, няма се работа с него. И аз... лъжи пророк, говори лъжи пророчества също. А? Лъжи пророчества говори също. Лъжи пророчества, дето беше казал, че трябва да избухне война или някакво бедствие в София там, до коя дата, миналата или по-миналата година. И така, чухте ли ме? Отстранете се от тях. Това е заповед на Святия Дух. Виждаш го, че изопачава, казваш му един път. Той не приема, продължава, отстрани се от него, бяга от там. Бяга, попадаш под проклятие, защото ставаш съучастник. Съучастник. Един ден проповядаше някакъв пастир от провинцията. Не знам какво е говорил, но е говорил лъжи. И аз станах из вратата и напуснах. След мен Иван от Герман и той. И напуснахме и след нас църквата тръгна и започва да излиза. И половината хора напуснаха църквата. И Зарев ме вика там да ме съветва и казва, ти защо напусна църквата? Оле път там. Мишото вика, това говори глупости там от това. Нема да напускаш, седиш на стола и нема да даваш лош пример. Хората тръгнаха по тебе и по той Иван от Герба. Нема да напускате църква, седите до край. Нема да седим. Нема да седа и да ставам съучастник на един лъжен учител. На един лъжен учител. Щом говоря лъжи, ставам и си тръгвам. Защото такива служители служат не на Господа, нашега Исуса Христа, а на корема си и със сладки и ласкателни думи измамват сърцата на простодушните. Измамват сърцата с ласкателни думи. Иоанна 4,16 Исус и каза, иди повикай мъжа си, и дойди тука, отговори жената и рече, нямам мъж. Исус и каза, добре каза, че мъж нямаш, защото петима мъже си имали и той, който сега имаш, не ти имаш. Това право каза. Това между другото, че и тогава разврата си е била разврат. Имала е 5-6 мъже, но в крайна сметка тая жена се покая. Ние вярваме, че тая жена
Самарянката е в небето, защото се е покаяла, променила се и е станала ново творение. Обаче, виждате и тогава, па и сега, дали има такива сестри, били сестри, които са имали пет мъже и искат да има шести мъже. И си седат в църквите и чакат да има шести мъже. Нали, ама без да се жени. И ми естествено, че няма да има резултат. Казвам ви, не един, не двама, не няколко мъже и жени беха и царели. Без да казвам имена. Димитровград, в Харманли, в къде беше другите жени. Беха и царели от рак. Въпросът ми беше, имах само два въпроса. И тук от София имаше няколко също. Имала ли си сексуална връзка с друг мъж, освен с мъжът и след като си се венчала за него и си дала оброк пред Бога, че с него, докато смъртта те раздели. Имала съм. Благодаря. Имала ли си аборт? Имала съм. Колко? Три. Другата казва четири, другата пет. Другата не знам колко. Добре, достатъчно. Молих ми се за тия жени, всичките Бог ги цели от рак. Те са живи и здрави. Една от тях, като отидахме и на гости, майка и като ни посреща там, като почна да ни целува и тим, че и мене целува, чакаме, какво правим? Вие сте и целили и дъщеря ви. А, ние сме и целили. Толкова ще и цариме ние с Димчо, дъщеря. От рак на белия дроб. От рак на белия дроб. Търсят рака на един скенер, на втори, на четири скенери. Турция са е карали да търсят рака. Нема го рака. И чезва. Защо? Защото това иска Господ. Покайва се и спираш. Ако продължиш, обаче рака се върне. Рака се върне. Това иска. Първо Иоанново 3:7-8, че да, никой да не ви прелъстява, който върши правда праведен е, както той е праведен. Който прави грях от дявола е, защото от край време дяволът се грешава. Затова се яви Син Божий, за да разруши делата на дявола. Юда 1:5-7. Искам да ви напомня, макар да знаете вече това, че Господ, като избави народа от египетската земя, погуби от после ония, които не вярваха. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилището си, запази в вечни окоби, в мрак за съда на Великия ден, както Содом и Гомора и околните градове, които по същия начин като тях блудваха и налитаха на друга плът, станаха за пример с това, че бидоха наказани с вечен огън. Има много други примери от писанията, че Господ няма да се церемони и в последно време, ако дойде и ни намери в грех, не знам. Къде ще се намериме? Защо? Защото не може, Господ ми каза, не мога да присъствам там, където има грех. Нали? Казал съм ви, греха вони. Панаме за ръка ангела, и ме заведе в дома на един пастир. Пастирът се молеше понекога със сълзи на очи. Господи, Господи! Отвори вратата и ме бутна вътре в кола. На масата лежеше тялото на пастира, но с отрезана глава. С отрезана глава. И вътре вонеше да се.
блага си тук. И аз не можах вътре да стоя повече. Босна вратата и излезна. И в коридора ангела ми попита, защо бягаш? Страшно боли. И аз не мога да присъствам там, където има грях. Греха боли. Разберете ме. Не си играйте с огъня. И си вършите грехове, и си ходите на църква, и си мислите, Господ е с мене, Господ ме ръководи, не те ръководи. Не те ръководи. Извинявайте, трябва да ви кажа това, което не искам да ги казвам, обаче е страхотно падение на този наш народ. Народът ни се намира в страшно падение. Сестра ми ми е дала едни извадки, може би е чуто дорогия печател, за велики мъже, англичани, българи, рус, такива, французи, италианци, руснаци, китайци, японци за България. Какъв народ е бил българския народ? Преди 9 септември. И какъв е сега? Какъв е бил тогава? Само едно нещо ще ви кажа, че долу Камарци се ожени там един някакъв мой родина беше, далеча е родина, някакъв. Права, дедите нещо, далеч си родина. И баща му е занесъл там белезите на детството на новата на снаха му, на баща й. И цялото село му учи. Цялото село му учи, че тая мома не е била девствена. Това беше, когато бех дете и аз научи. А сега знаете какво е. Сега идват при мен хора, които идват от Италия ли беше, господарята? Италия. Какво прави в Италия? Еми, ходи ги да проституирам. Ти къде ходи в Гърция? Какво прави там? Ходи ги да проституирам. Ти къде ходи? В, коя беше? В Холандия ли? Къде беше? В Холандия, да. А, Холандия. Обладана. Обладана и майка и вика, моля ми се, молете за вика ми, ти имаш проблем. Къде ходи? В Холандия. Какво прави там? Проституирам. И обладава от бесове. Вие разбирате ли какво става с тая младеж и с този народ? Ми пропада целият народ и счита, че това не е нищо. Че може да си ходи в Холандия, в Чехия, в Германия и там да върши какво си иска. И да дойде тук и да се представи за светица. Обаче идват тук болни. Една болна от рак, другата психично болна, обладана. Обаче Бог подрежда нещата. За нея показахме и какво трябва да изгори там книгите и пак ви повтарам, очистете домовете си. И ще ходи бе един ден, събота ни беше къв ден, отиваме от дома и да се молим за изцелението. Обаче Димчо ми се уважда и казва, Боби е шефа му, фирмата. Боби каза, забирай за Созопол. А? Созопол. За Созопол. Веднага забирай за Созопол. И аз се питам, изгоря ли книгите? Не съм. Е, сега ще я да ги изгоря. Излезнала там, на поляната, запалила книгите, насипала им там нещо, нафта ли какво беше, и те горят. Книгите горят. И Димчо се обажда след малко. Боби се обади и каза, отлагаме пътуването за Созопол. Е това, истина ли? Точно така. Веднага, щом запали тия боклуци, веднага се обади и казва, отивам. И ние отидахме там. Майки казва, за нея се моля. За нея се моля. И тя, момичето си призна, ходих там, ще видя да проституирам. Отрича се, обещаваш си, че си промениш живота си, че ще си завериш приятел и че ще се ожениш.
И няма да мърцуваш повече, защото ще гориш в ада. Обещавам, като тая самарека. Обещавам. Помолихме се и аз минавам по една улица там и някой тропа там. Някаква закусвана ли каква беше. Бро Петре, какво става, бе, момиче? Добре ли си? Добре съм, почнах работа. Ама и приятел си имам. Така ли? Ами много хубаво. И доведе приятела си на моли на ливада там, да се помолим и за тях. Промени си живота. Това е истината. Не да замахва, слава на Бога, ние сме много добре. Слава на Бога, ама с това, с тази проституция ще се събудите в ада. Не се заблуждавайте. Не се заблуждавайте. Не мога да присъствам там, където има грех. И ние се молим и викаме. И когато пак повтарям 100 пъти, ще го повторя това. От 4 поколения евангелистка от Конгрешанската църква отиваме с Цветелина, ме моли, ме води. Ами болна от рак. Рак. 4 поколения. И я питам. Изневерявал ли си на мъж? Да. Имаш ли аборти? Да. Колко? Един. Молихме се и аз излезнах. И тя казала на Цвет. Излъгва го Петър. Какво го излъгва? 3 аборта имам. Не. 4 аборта имам, му казах един. И умре. Ей, по-като ме излъгва? Аз съм свидетел. 11 аборта е направила тая жена и Бога и цари от рак. Но след 3-4 години отново се разболя и си отиде. Защо? Не знам. Сигурен съм, че е започнала пак. Сигурен. Стоянка. Богата, нали, в богата апартамент, съгласи се да спърли. Всичко беше наслагала петолъчки по стената, такива, ама сребърни петолъчки, неки. Ама не, те не са червени. Не има червени, зелени. Викам, свали от стената и къси. И тя къси и хвърля. Покая се жената, Бог и цели удръсне. 3-4 години стена. Казаха ми, иди, умея жена, дето беше целен от рако, че вършна се назад. Не може да се върнеш назад. Господ е платил скъпа цена, кръвта на Исус е пролята за тебе и ти се вършаш там в калта като окъпаната свиня. И затова бягайте от греха. Това е, брати и сестри, така казва апостола, така казваме и ние. Бягайте от греха, спасявайте се, защото иде ден, в който ще гори като пещ. Той ден е Христовото пришествие. И ние ще се чудиме, че някои хора, които сме ги читали, че са смутани такива, а кой знае какви са в църквата, или пък са много се обаждат и критикуват пастирите, ще полетат нагоре, а други ще слезнат надолу, които са мислили, че може да минат така между капки. Няма да могат да минат. Извинявайте, че се леко, но трябва да говорим, за да може да се събуди този народ. Защото народа ни върви към пропаст. Пропаст! Добре, да се помолим. Брат Петре, в събота ще има ли причастие? В събота ще има ли причастие? Абе, не знам какво да правим ние с тия причастия. Трябваше, не знам, няма да има, защото не сме да говорили. Аз не съм говорен. Теменушка още не се е прибрала. Горо малко не иска да извърху. Бих ми отказал на Теменушка. И той, брат Петре, много дава, много ги удовлетворява. Ами, като ги удържавам, тази
чрез един път правен, нали така? Да. Ние кога беше? През един динак. Да, една пропуска. През един, а два пъти в месец. Да. Един трябва да е на първия. Да, да. Първа и трета са. Първата събота. Та, първата и трета. Да. Ами и не знам, ще го направим и пък ще видим. Ами може пети се, пък гори да няма, няма нищо лошо, че сте се изкъпали, сте се подготвили. Няма проблем. Господи, слава да бъде на името ти. Молиме те, Боже, помилвай ни, очисти ни със своята кръв. Всички сме слаби немощни човеци, едни се грешаваме в едно, други се спаваме в друго. Ти ни търпиш, Господи, и ни чакаш да се доближим по-близко до Тебе, за да получим сила от Тебе, за да може да устояваме на изкушенията и на съблазните. Утвърждавай ни във вярата, дръж ни близко до себе си, Господи. Моля Ти, Исусе, сега. Моля Ти, пораси ни Твоята кръв и очисти ни, и освети ни, и прости ни всичко, каквото сме съгрешили от малки деца до сега. Помилвай ни, Господи, и слава да бъде ни деца Ти. Молиме Те, Твоята кръв да мине, Господи, да ни очисти, да ни измие, Господи, слава Тебе. Благодаря Ти, Господи, ето виждам един облак от кръв над главите ни и отдолу е чиста вода. Измиваш ни, Господи, благодариме Ти. Благодариме Ти, дошли сме в Твоя храм, за да ви очистиш и да ви измиеш и да ви осветиш. И сега Те моля, Души святи, със Твоя огън, мили от глава на глава и от сърце на сърце, и нека огъня на изцелението да мине от Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Очисти и изгори всяка болка и всяка немощ и всеки вирус и всякакво заболяване. Моля Ти, изцелявай и премахвай главоболия. Изцелявай уши. Изцелявай очи. Изцелявай гърла. Изцелявай панкреаси. Изцелявай стомаси и черва. Премахвай язви, гастрити, колити. Слава да бъде името Ти. Изцелявай генитали. Изцелявай, Господи, кости, стави, живи, мускули и кожи. Изцелявай кожни заболявания. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, изцелявай диабети. Нормализирай кръвната захар. Господи, изцелявай панкреаси и кръвоносни системи. Изцелявай сърца. Нормализирай функциите на сърдечния мускул. Нормализирай кръвно налягане да бъде в нормите. Господи, изцелявай от високо кръвно и от ниско кръвно налягане. Моля Те, Господи, помагай ни и пази ни да ходиме в Твоя път, по Твоите стъпи, по тесния път, за да минеме през тесната врата, за да намериме живот в изобилие. Молим Те, Господи, за тези, които не са между нас, за кризи и авария. Господи, смири се над това нещастно семейство. Помилвай Ти, Господи. Развържи кресини и освободи от тия бесове. Молим Те за Емилия и Лора. Помилвай Ти, цели ги, укрепи здравето им. Молим Те за Емилия и Кристина, тия момичета, които са шизофрения болни. Помилвай ги, тех майка им, баща им Николай, Господи, помилвай ги, силен да ви досмили се над нас. Молим Те за нашите роднини, Амин. За нашите близки, за нашите приятели. Господи Исусе, между нас е брат Стефан от Германия. Моля Те да го развържиш, да го освободиш от всякакво зло, от всяко демонично влияние, да очистиш дома му.
жена му, децата му, него самия, дома му да бъде очистен и осветен. И упази дома му, Господи, от лъже Христи и антихристи, от магиотници и заклинатели. Опази целия му дом и благослови го, Господи, да може да ходи да си намери църква в Германия. Амин. Слава да бъде името ти, Господи, помилвай сестра Цецка и Васил. Ти знаеш и техната мъка, Господи, с Иво сина им. Освободи го от цигарите и от похвала, Господи, помилвай го и цели го след това побой, което са му нанесли. Благослови снаха и благослови внуците и внучките им. Благослови и други им син. Антуанет и се бей само Господи и съпругата му. Амин. Да намират църква, да ходят на църква, защото отделени от църквата лесно ще ги завлече лукавия. Моля те за брат Панталей и сестрата Минушка за пълно и съвършено изцеление на душите, духовете и телата им. Амин. И за техния син Христов Господи, опази го от света, опази го от греха. Света да не го завлече, да погуби душата му, аз съм му кръстник, кръщавал съм го, Господи, съм го отричал от Сатана и съм го съединявал с Христа. Господи Исусе Христе, дръж го близко до себе си и изобличавай го, когато се отклонява. Моля ти се да не загуби душата си. Сили да ми досмилите. Амин. Смили се, Господи, над голямата бойка и цели крака й. Молим ти за малката бойка и цели, Господи. Молим ти за сестра Ценка и Боремира. И цели Боремира. И цели, Господи. Нормализири кръвното налягане и цели. Сестра Ценка сърцето и добре нормализири пулса й. Кръвното й налягане. Милост за сестра Мария и семейството. Милост, Господи, за брат Данчо и за неговия дом, за съпругата му, за сина му, за снаха му, за Деян, който е в Германия и другата му снаха, Катя и майка и там в Германия. Пази ни от всякакво зло и всяка съблазен и от всеки лъжлив учител. Молим ти и за Миленчето, помилвай Милена, благослови я, помилвай я. Помагай и в учението и помогни да си намери верен другар, верен приятел, такъв, който да бъде угоден пред теб и те да бъдат едно здраво християнско семейство. Господи, помилвай Ели, изцели я от стомашните, коремните болести, изцели я и помилвай я и нея също и помогни. Тя мечтае милата да си намери другар. Аз вярвам, че за всеки човек има подходящ другар. Срещния с подходящ човек да създаде семейство. И духа, и душата й. Моля те, Господи, за сестра Лини и цари очите и пред той операция на дясното око. Лявото. И цари окото ви, Господи, хвани ръцете на лекарите операцията да бъде сполучлива. Моля ти за Елия, има някакъв проблем нейната снага, и цари Елия, и помилвай я, и упази, Господи, Антонио от всякакво зло, и малкия Теодор го упази от настинки, от заболяване. Моля те всички, които са им пред Тебе ни опази от вируси, от настинки, от заболявания, от опази ни също така, от каквито и да са бедствия, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, урагани, буми, ето чуваме по Европа, по Австрия, Румъния, наводнения, около нас, Господи, упази страната ни.
и помогни нашия народ да се свести и да се упомни. Прости ни, Господи, че не поговорихме за Твоите угодници света София и нейните три дъщери и светици, мъченици за вярата, Господи. Моля Те, благослови всички, които носят имената София, вяра, надежда, любов в днешния ден. Помилвай ги, благослови ги и помогни им да последват примера на тия мъченици и да бъдат верни до смърт на вярата в Господа Исуса Христа. И на нас ни помогни да бъдем верни, като тия деца, Господи, които са устояли верни. Слава да бъде името Ти. Благослови брат Тодор Патриков, благослови дъщеря му, родините му, близките му, Господи. Молим Те за всички брати и сестри по чужбина, които ни слушат и гледат. Бъди, Господи, с тях. Молим Те за Гергана, Господи, за децата и молим Те, Господи, за Валери, за Юра, за трите им синове, Господи, за снаха им, имат ти внуче в Германия, помилвай ги там, където са благословили, отново те молим за брат Теба в Германия, той е между нас сега, благослови жена му, благослови децата му, Господи, бъди с тях и ръководи ги, слава Тебе. Моля Те, Господи, за този Михаил, за който ми се обади тази жена. Помилвай той мъж, Господи, да не погине душата му. Помилвай го да се върне в църквата, да се държи здраво за вярата. Господи, бъди с нас и ръководи ни. И сега всички заедно желаем да ти се помолим за молитвата, когато Твоя Син ни научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твое име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Чакам възкресение на мъртвите.
Кратина и Розалия, молитва на Владимир, дядото на Юлиан, брат Стефан от Германия, той ги прочете. И Терене и съдително покаяне на цялото семейство. Да, благодарим. Какво е това? За сина ми и дъщеричката ми. Високо! За сина ми Йоан и... За твой, за теб? Не, за сина. Сина, сина. За сина ми дъщеричката. И дъщеричката ми Стефан. Какъв е проблема? Не помош. Колко годиша? Сина ми е 13. 12? 13. Да. 13, а дъщеричката ми е на 3,5. 3,5? Да. А, тия дрехите и за дъщеричката? И за сина. И... Господи, издигам тези дрехи за съпругата и децата на брат Стефан. Освети ги, Господи! Освети тези дрехи, Господи! И придружавай тези дрехи души святи! И когато бъдат поставени върху телата им, всички болестни духове, души на Антихриста, души на лъжепророка, в името на Отца, Сина и Святия Дух ви заповядваме да напуснете телата им, амин. Да напуснете душите им, амин. Да напуснете духовете им, амин. Отивайте там, където Бог ви определил място, амин. Да напуснете дома им, амин. В името на Исус. Амин. Помазвам тази дръка в името на Отца и Сина и Святия Дух за благословение и за изцеление. Помазвам тези дрехи в името на Отца и Сина и Святия Дух. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Помазанието на тези дрехи да остане. Святия Дух да ги придружава и да действа със силата си. Господи, доведи тия деца и съпругата на брат Стефан до подножието на кръста. Амин. Погадат греховете си. Да се покая, за да бъдат спасени душите. Амин. Ами да завършим сега. Ами много закъс сега. Къде ми носиш свършила и ти ще ми бя? Аз ще кажа. Какво е това? За Диана. Да, е, че... Дали ще... Диана ли? Да. Чети. Болки в кръка и в рамото. И за Фикия, и тя има болки в краката и раменето. Ама не чувам. Диана, болки в кръка и в рамото. И за Фикия, болки в краката и раменете. Фикия? Да. И за мен. Не, няма я на църква напоследък, не се чувства добре. И... Господи, молим те за Маргарит Капати. За Диана, и цели кръка и, и цели коляното и цели ръката и. Но най-вече и цели душата им. Молим ти за Бойка, Господи. Дай съвършено и целени и за нея. Молим ти за сестра Пития. Има много и отичат краката. Не знаем причината. Ти знаеш причината. Но те моля, Господи, да отхвърля това лъжливо учение, че не трябва да се кръщават деца. Амин. Тя не си е кръстила децата на нейния син. Мартин на 39 години и не е кръстен. Моля те, вразуми го и си му мъже и брати и всичките им роднини там, че децата трябва да се кръщават, защото ги обричат на проклетия и ето резултата какъв е. Сега не иска да се кръщава, иска да става будист. Моля ти се, Господи, дай спасително покаяние на пичето да се опомни, да се свести, защото сигурен съм, че и баща и брати са проповядвали децата да не се кръщават, а това е проклетия за децата и за дома и за нея самата, а и тя да отвърни тая ерес, че децата не трябва да се кръщават, а им е изговорена проклятия, анатема на Картагенския събор, на други мисля, че на Шестия събор, който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема.
Господи, помогни им да разберат, че са попаднали под проклятие, да се покаят, да се опомнят и Мартин да се кръсти. Смили се над Мартин, Господи, смили се над Вихия. Боят на краката си го научи ти краката, не знаем причината, може да е бъбрично заболяване. Не знаем, ти знаеш, но отстрани причината и възстанови я, Господи, както мен ме възстанови, моите крака бяха оттекли много. И аз ти благодаря, че ето стоя прав сега, тук в Божия храм, а краката ви бяха оттекли много, но ти махна тези оточи. Благодаря ти, послон на святото ти име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чадата ви, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място, Амин. В град София, Амин. В цяла България, Амин. И по целия свят, Амин. От сега и до века. Амин.